Какво става, шибани мотористи? Днеска ви взимам с нас за едно бързо влогче. Може би няма да е толкова бързо. Плануваната дестинация е към Гърция, Кавала. В момента сме на Белово, мислим да ходим към Юндола през Гоце Делчев и вече към Гърция. Ако искате, останете с нас и се насладете на пътя, на гледките и разбира се на моторите. Топич как рисковано да погледна с това дърво, викам, ако е някой къде не харесва мотористите да на мен изгърби, че ще боли. Към Юндола пътят не е много хубав. Обаче на там горе-долу мисля, че ще става. Не мисля, направо ще си става. Особено към Гоце Делчев, ако не сте пътували натам, силно препоръчвам. Днеска определено ще е доста интересно. Тук пътя си държи горе-долу доволно. Е доста по-разбит, така че тази трева тук тия пичове как косят, как мога да те хлъзне, просто днеска сме два мотора. Аз и баща ми слабо, но просто нямаме ръкли. Днеска уж почива ден, пък повечето хора работят. Ей, тук на Белово има едно много хубаво място, Мента. Ако не сте идвали, препоръчвам. Цяло в България има доста хубави места, не са само тук. Обаче трябва да ги знаете. И затова ние сме тук, да ви научиме на тях, да ви ги покажем. Ако се чудите къде да карам днеска, просто си отваряте някое мое клипче, гледате го и тръгвате. Още не знам, мисля, че това ще ми е първия клип, така че няма да има много избор. За в бъдеще се надявам да има доста такива клипчета. Въпреки че е края на сезона, към края на сезона по-точно. Това няма да ни спре да правим клипчета. Пуснах си подгревите, че нещо си захладнява тука по това дефиленце юндулско. Уж 11 часа, дават 20-25 градуса, обаче вече не е лято, почва да си е хладно сутрините до към 12-1. Имайте го това в предвид. Хора доста са поукусили днеска. Това вчера го нямаше. Те са и доста бригади, така че пак си е доста работа, да, ама определено тук пътя трябва да се поддържа. Тук ще стане като джунгла, ако не се поддържа просто. Искам да ви кажете в коментарите колко километра навъртяхте този сезон. Нали, общо с... Ако имате 2-3 мотора, 5, горе да остане до километър точно. Аз съм може би на
13-14 хиляди на това моторче. Мисля, че ще е интересно да видим кой колко километра е навъртял. Да се сравняваме и другата година да надграждаме. Живи и здрави. Това мисля, че е градивно сравнение. Ай, не е лошо да пробваш да навъртиш повече километри от другачето си. Мисля, че това е доста добре. Тук определено есента настъпва вече. Човече. Ево, човека ни пусна, не че нямаше да го изпредвара тук някъде, ама ево, не е задължено много ясно, не съм го притискал много ясно. Просто реши, че ще ни пусне, може би е моторист, може би харесва моторите, може би какво ли не. Дай малко междинна газ, бе, брат! Ох! Много мраза така да пресключвам на по-ниска предавка без междинна газ, просто ми бърка в душата. Тук с пистарка просто не ви завиждам. Ще има счупени яйца и може би насинени. Ой, пичува, якам добавката кой колко километра е навъртял, да пише също така с какъв мотор ги е навъртял тия километри. Това е живописно тук. Много е красиво. А зимата като навари сняг просто е приказка. Особено тук долу в прохода. В дефиленцето по-точно. Да гледаш как на дървето има снежец. Всичко е бяло, светло. Красота. Разбира се, зимата тук с мотор ще ви е малко трудно. Не, че не сме го правили, ама не е приятно. Мацката нещо не ни видя и като ни погледна се изплаши малко. Но всичко е точно. Ние сме шибани мотористи, нормално да се изплаши. Шибани мотористи с токови гърнета. Безшумни. Тук има пясък. Стана Анди Бумурков и с този пясък. Този канал не го правя с цел само мото работи. Аз съм човек, който обича всичко. И не мисля, че е хубаво да се ограничаваме само до едно нещо. Обичам коли, обичам природата, обичам мотори, обичам хубави преживявания с една дума. Така че най-вероятно няма да се ограничава само до карането на мотори. Тук вече си сменяваме лидерството. В момента сме тръгнали към Гоце Делчев от Телешница. Тук искам да ви покажа само какво става с цветовете на есента. Тук си е вече есен.
пътя е хубав, обаче настилката е отвратителна. Направо се носи на кънки. Малко хулигански прояви. Тук обаче пътят е топ. Вече това е пътят за Гоце Делчев. Тук настилката е уникална, пътят е много хубав. А кръвките са... може да си ставиш сърцето тук направо. Тук разбира се караме бързо, обаче със сигурност не е на 100%. Все пак не сме на писта, не сме молни. Все пак сме на отворен път. Има препятствия по пътя, има умрели животни, има пръчки, камъни, какво ли не. Не сме на писта, пак казвам. Нищо не е на 100% тук. Така искам да си легна на задната седалка, да си пусна темпоматчето, за жалост това моторче няма темпомат. Да си пусна темпоматчето и да си карам. Значи ако имам мотор с темпомат, би го направил на момента. Легнало положение. Ей тъй. Легнало положение и каране. Беше размазало на камерата, мисля, че го изчистих. Дано да се вижда хубаво, защото гледките са просто спиращи дъха. Да. Спираме да зареждаме и продължаваме към гръцкото. Пичове, добре дошли в Гърция. Самото чувство, че не сме си в България е малко по-хубаво. Не, че е странно, хубаво е. Сега се затопля и малките гадни бушички започнаха да излизат. Деве, докато беше студено ги нямаше, обаче са има доста. Малко е странно да гледаш табелите на гръцки, не на български. Почти сме тука. На гръцкото моренце. Не сме се приготвили за плащче. Дойдохме само да се поразходиме малко, да поразтъпчеме моторите. Не сме минавали по
магистралата минахме по някакви заобиколни улички. Те не са улички, те си пътища, някакъв като подбалкански, някакъв такъв. Обаче на мен ми харесват повече тия пътища с завойчета, с горичка, с... Какво ли още не, само да не е магистрала. Бих предпочел да карам по най-разбития път в страната, отколкото по магистрала. Просто не ми харесва, не е моето. Хапнахме по едно гиросче тук на брега, така да го наречем. И сега се отправяме към един крайбрежен път, който се надявам да е хубав. Не съм сигурен, не сме ми го минавали, но най-вероятно ще е приятен. Стигнахме на крайбрежното пътче, ще пусна в TikTok маршрута, който сме минали днес. Ако имате интерес и вие, можете да го минете, да посетите местата, които ние посетихме. Доста е приятно синьото моренце. Аз не съм от най-обичащите къпането в морето, обаче гледката винаги е спираща да къп. Казва левче кефче. Плащаш се за километрите, ама ти представят такава огромна усмивка и наслада, че струва си всяка една стотинка. Много е яко, отляво море, отдясно планини, хълмчета, дървенца. Есента напомня за себе си, има доста пожълтяли листа нагоре към планината. Там скала ми харесва, дали ще мога да стигнем до нея. Малко ме съмнява, въпреки че не е невъзможно. Има някакво пътче. Това беше заградено. Мисля, че тук набарахме гледката. Гледката на гледките. Надявам се да не нарушаваме на някой личната собственост тук. Мисля, че няма да има проблеми. Не се знае, знае ли се.
Чайките. Тук мога да си карам из тия пътища поне един месец без да спра и да ми мръзне. Просто е уникално. Тук красивите клетки тебнат на всеки ъгъл. Просто ако трябва да посети всичките места за клетка, тук само до този път, който е 40 км, би ти от него сигурно един ден. Лудница. Аз не трябва да обикарам в такива места, защото искам да видя всичко от всякъде и просто следва до яко обикаране. Вау! Как се откри гледката! Вау! Много яко! Много яко! Аз оставам тук просто! Погледнете каква красота са! Леле, ман! Давам газ с цялата ръка, между другото. Много е трудно, обаче така ако трябва да направя нещо с дясната, ми е свободна. Примерно като да си спра камерата. Пак имам гледки към планини, само че само морето отляво го няма вече. Има ги само, останахме си само с планините от дясно. Сега до вкъщи се ще планини, така че няма да има море, за жалост. И мисля тук да завършва влога. Благодаря ви, шибани мотовисти, че гледахте. За тия, които са останали до край, едно е такова голямо сърце ви давам. И мога да ви пожелая приятно пътуване, докато времето е още хубаво, че не остана дълго, докато има хубаво време.